Това ден продължава. Главчев ще е вторият едновременно служебен премиер и външен министър в най-новата ни история. Имаме един такъв случай до момента и това е през 2013 година, когато служебният премиер Марин Райков съчетава и поста на служебен премиер, но и този на външен министър. Захващаме се с темата да я анализираме, защото изключително много коментари изтекоха през последните дни по темата. Поканихме Владимир Кисьов, бивш заместник министър на външните работи, и Милен Киремечев, също бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господа, и двамата сте ни от разстояние. Стискам палци и се моля връзките и на двама ви да устоят до финала. Чуваме ли се? Чуваме се. Господин Киремечев. Здравейте, аз ви чувам доста зле. Не знам дали вие ме чувате добре. Аз ви чувам перфектно. Надявам се и вие в един момент така да се случи и при вас. Господин Кисьов, давам думата... Да, добре. Господин Кисьов, давам ви думата на вас. Кажете ми набързо в няколко изречения така вашия прочит. Какво си помислихте в момента, в който видяхте на къде отиват нещата? Главчев каза, план Б нямам и предлагам аз да съчетавам и двата поста. Еми, във всеки случай, ако трябва да бъдем откровени, по-добре е да има отделен външен министър, но прецеденти има не само в България, има и по целия свят. Главчев държи да има ясна външна политика. В неговите прерогативи е да си назначи който иска за заместник министър, който ще бъде в Главчев 2 и ще изпълнява всичките неща, които са необходими за България. Най-лошото е, че примерно махнаха заместник министъра Шекерлетова, която е дипломат от кариерата, от началото на прехода, минала през всички стъпала, стигайки до заместник министър, бидейки посланник в Германия и Австрия, които са важните страни за приоритетите, които има България. Така че това беше голяма грешка, че махнаха нея, а можеше да стане направо министър на външните работи. Добре. Господин Киремечев, вашия прочит и тук ще добавя, виждате ли резон в негативните коментари, в критиките по отношение на тази стъпка, че Главчев, например, не е подготвен за този пост на външен министър, не познава материята, няма кой даже да му помага с оглед екипа във външно министерство. Ще повторя моята теза, че Главчев ще бъде вторият най-некадърен министър на външните работи в съвременната история на България след госпожа Генчовска. Защо? Защото той не е подготвен категорично за тази позиция. Освен това, съчетавайки функцията на министър-председател и министър на външните работи, се е случвало само веднъж в нашата съвременна история, когато Марин Райков съчетаваше тези две позиции, но трябва да отбележим, че господин Райков все пак е кариерен дипломат. Тоест, това, което трябваше да се свърши като административна и политическа дейност в Министерство на външните работи, не му беше чуждо. За господин Главчев това е изключително непозната територия. Тук господин Кисьов спомена за екипа. Да, когато един министър е некомпетентен и некадърен, поне трябва да е административно подготвен, за да може да има силен екип, който да му помага. Не виждаме и това да се случи в момента, тъй като с цялото ми уважение към двете дами, които в момента са назначени на поста заместник министри, нито една от тях нямат реален дипломатически опит и то най-вече в сферата на организирането на изборите, тъй като знаете, че това е една от най-важните роли, които трябва да изпълнява Министерство на външните работи, то е да организира изборите зад граница. Нито един от екипа, който досега организира последните 7 избори в Министерство на външните работи и те бяха успешни зад граница, в момента не е в този екип. Така че това, което ме притеснява, е, че не само, че министъра е некомпетентен, а и екипа, който той е избрал, също е некомпетентен, което означава, че и се изправя пред много сериозни предизвикателства и във външнополитически план, където Министерството на външните работи има много важна роля точно в този момент и разбира се, от гледна точка на основната задача, провеждането на изборите зад граница.
Добре, господин Кисьов, коментар по отношение на думите на господин Киремечиев, ще ви помоля. Некомпетентен министър ще бъде Главчев, няма и екип на когото да се опре. И сериозната трудност за организирането на вота извън България, в чужбина. Аз не бих казал некомпетентен, бих казал неопитен, защото няма практика дипломатическа. И затова в спешен порядък е хубаво, ако може да върне Шекерлетора или Тодор Стоянов от Рим, които да му помагат при проведването и организацията на изборите. Ще бъде добър ход, стига да има сили да го направи това нещо. Има ли риск за външната ни политика? Ако от една страна, господин Киремечиев, вие посочихте организацията на изборите, не трябва да подценяваме, може би, си мисля аз, и геополитическата обстановка. Виждаме какво се случва в Близкия изток периодично. Виждаме, че войната в Украйна изобщо няма изгледи да приключва. Доколко този ход наистина е в ущърп на нашата външна политика, на това как ще изглежда дори България в позициите си, изразявани едновременно от служебния премиер и външен министър някъде там, навън? За пореден път съм изумен как се подценява ролята на Министерство на външните работи. И то точно в този момент, който вие споменавате, нека само да добавя, че дългоочакваната помощ в Съединените щати за Украйна най-накрая вече е гласувана. Това касае, разбира се, не само Съединените щати и Украйна, а всички страни членки на НАТО, които подпомагат войната в Украйна. Това число и България, тъй като ние сме една от основните държави, които подпомагат в военно време Украйна, и трябва, разбира се, да имаме много активна позиция, за да можем да съчетаем тази помощ, която се отпуска от Съединените щати, с нашите възможности. Министерството на външните работи има водеща роля в тази сфера. Нека да също да отбележим и че всеки ден е важен за преговорите за влизане на България в Шенгенското пространство и по суша. Вече доказахме, че можем да охраняваме границите ни по въздух, представяме се не лошо, но преговорите на ниво министри на външните работи продължават, и то в сферата на десетите членки на Шенгенското пространство, която вече е и България. Така че има много важни теми, които трябва да бъдат поставени на масата. Не е възможно да се съвместяват двете позиции на министър-председател и на външен министър на такива формати, на които трябва да са представени или министри на външните работи на Европейския съюз, НАТО или шенгенски държави, или на ниво министър-председатели. Нека да отбележим, че ако се дават примери за съчетаване на тези позиции, България е четвъртата страна в света. Отново сме четвърти в света след 30 години, но в негативен порядък. За това, че имаме след Катар и там две африкански държави, имаме поста, който съчетава министър на външни работи и министър-председател. Така че категорично не смятам, че това решение е в полза на външната ни политика. Господин Кисьов, тук имате ли пресечна точка с господин Киремечиев? Засмях се, защото това с класацията така наистина беше в рамките на шегата, на чувството за хумор. За съжаление, не сме в позитивната класация на четвърто място. И аз с чувство за хумор ще кажа, дай Боже да станем богата държава като Катар, като ще съчетаваме двата поста. Добре. Но още веднъж апел към Главчев, назначете си спешно господин Главчев, можещи един или двама замминистри, които да играят ролята на Главчев 2 и Главчев 3. Компетентни, споменах госпожа Шекерлетова, споменавам даже и Василий Такев, който мисля, че още е в резерва на външно министерство. Споменавам Тодор Стоянов, който е посланник в Италия. Това са хора, които са участвали в подготовка на избори, знаят много добре външната политика, имат позиция, която съвпада с генералната позиция на България и на Народното събрание за евроатлантическо членство в Европейския съюз и НАТО, които гарантират сигурността на държавата. Добре, господин Киремечиев,
има вече хипотези и сценарии, че влизаме в спирала от избори с 9 юни като старт с изборите 2 в 1. И оттам нататък есента пак ни чакали избори, допускат някои политически наблюдатели. И че това служебно правителство на практика, тази настояща ситуация с тази изпълнителна власт може да продължи за по-дълго. Между другото, допуска го и самия лидер на ГЕРБ Бойко Борисов. Май ще е задълго предупреди Борисов, цитирам колеги от 24 часа. Ако наистина влизаме в тази спирала от избори, какво ще правим с тази ситуация и доколко тя ще бъде продуктивна за външната ни политика, ма и не само за външната ни политика, да съчетава премиера и външното министерство като пост? Ето от това се притеснявам, че всъщност изборите могат да доведат до една позиция, в която да няма разбирателство между партиите и това служебно правителство да продължи своето управление. Аз лично смятам, че все пак господин Главчев ще се вразуми и ако наистина се наложи той повече от 2 месеца да съвместява тези две позиции, той все пак да прецени да назначи професионален дипломат от кариерата за министър на външните работи, защото определено, пак казвам, точно в този момент това може би най-неправилни. Всичко ври и кипи в момента около нас в външнополитически план. Ролята на България е много важна, отново казвам, и в помощта на Украина, и в преговорите с Шенген, и с еврозоната, която вече все повече има нови и нови гласове, които искат да ни отлагат за 2026 година. Това отново трябва да има сериозни дипломатически усилия и от страна на външно министерство. Да не говорим за палестино-израелският конфликт, който България винаги е имала активна роля и в двете страни. Тоест, тук ролята на външно министерство е толкова важна в следващите месеци, че това подценяване в крайна сметка може да се окаже и опасно. Благодаря ви, господин Кеременчев. Финални думи, господин Кисьов. Тук мненията ни съвпадат категорично. Единственото, което ще е пагубно и фатално за България, ако влеземе в спирала за избори, след избори, тогава никакъв приоритет, никакви шенгени, никакви евровалути, никакви бъдещи успехи и наваксване изоставането на България в средния доход и бруто вътрешен продукт на Европа. Просто сами си копаеме, да не кажа, гроба. Благодаря ви, господа. И успяхме. Връзката и с двама ви устоя до финала. Благодаря ви още веднъж. Ще ви очаквам и в студиото. Те първа ще видим какво ще се случва на политическия терен. След малко стъпваме на него, заедно с политическите наблюдатели, социолога Юлий Павлов и социолога доцент Мира Радева. Преди това обаче, преди да ги посрещам,